за малко поспряхме, защото нещо ни се развали камерата. Давай, Габи. Нищо ни натиска. Вижте, просто коне. И как ще бъваме? Ние сме БФФ, най-добри приятелки за винаги. БФФ! Да, без Forever Friends. Това може вече. На ДПС, хайде. На ДПП, на ДП, да. Вижте небето, колко е по-хубаво. Роби, отиди отпреди. Можехме да видим днес тази. Сега ще минем там. Сега ще ви покажем едно много хубаво кученце. Как се казваше? Не помня. И аз не помня, ама много хубава и е порасла от първите степки. И сега ще ви покажем. Нече. Да, да снимам. Хайде, до там ще съм аз. Вижте ме, фалшива шапка си. Върви напред, аз снимам напред. Вървящо назад, Ели. Напред. Там има едно просто бъдем. Не, това е камък, сори, извинете. Бурката остарява, вече си мисли камъните за котки. Няма да ви бе? Не. Не. Самия Габриела. Първо, ти бъде. Шаман! Как се казваш тази? Кът. Бутътке. Как е красив? И дебелици. Котарака. Котарака, да. Какъв дебел. Чакай, как беше? Как се казваше тя? Бурче. Кучето го няма. А как беше? Как се казваше? Не е добре. Не. Как беше? Нещо джубеш, бе. Не. Джар да се показва. Жара. Жана. Жана. Европа от Жана. Къде? Жана. Къде? Тръгна, няма я. Айде, бързо! Разочаровани от гледката. Няма Жана. Ти имаш само устата, гледам та. Така ли? Тя някоя жаба. Това беше манджата. Аз на мама и викам пухче, защото косата и... Всички си го разберат. Много пухкам. Еле, всички си го разберат. Нали го знаеш? Снимка ще сложи. Роза! Няма манджа те удра шамар на габата. Тя е къса роза. Брутален изход. Да. Искам много голяма стена. Защо видиш? Сестрата на Жана. Както се мъдрим, ще стигнем до вас